Здравейте, драги мили хора от чилото PvBox. Аз съм Ник 123 и днес ще играем Майнкрафт. Някои се питат защо не съм качвал много отдавна. Не съм... викам, че ми падна меч. Не съм качвал отдавна, защото ходях в Ямбол и за 2 дена. И за това, арбе, няма ли да ми падне флинт? Ще направя една лопата. И това е сервъра първи даймонд, защото иначе аз намерих 4 диаманта, но... Не бе, абе. Хора, ще се върна, когато не получа флинт за моят лък. Хора, върнах се и... падна ми един флинт! Ура! Опа, ударя се коня. Да, имам 2 коня. Намерих 2 дънча на един дъдрък. Почти ми вярвайте. Не съм читвал. Нищо не съм правил. Защо ги удрям? Те са... Ще се изпусна. Добре. Аз нямам да кусна нещо, ще се направя стреля. Нямам. Нямам. Перо ми трябва, перо. Откъде да че взема 5 пера, бе? И една кокошка. Викам за перо и една кокошка и ми даде 2 пера. Идеално 8 стреля. Ама аз нямам търфу. Имам. Така. 8 така и така се правиш. Yes! Още знам, бе. Още знам. Така, добре. Къде ми са стрелите? Така и стрелите. Тук. И си лягам да спа. Аз не съм добър с лука. Аз не казвам, аз казвам. Точно в 10-ката. Уау. Аз не съм добър по принцип с лъка. Ама съм добър, когато играя срещу по-слаби. Например, от тук няма целя моите кончове. ОМГ! Чакайте. Да на бронята да не се изхвърлява. Не. Бронята. Бронята не се бара чак. Please. No. Бъгнал ми се, защото бях ти направила една тупка.
Я се чудя, какво няма. Абе, няма после го. После ще го правя. Връщам се след маличка. Хора, върнах се и достигнах моята дестинация. Да, виждате, имаше дърво. Фак! Забравя, че нямам крила. Мале, аз нямам стълби, бе. Не, защото те се изкачат нагоре. Аз викам нещо се правя. Бум, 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 бум. Бе, стълби ще ми стигна. Оф, много съм. Не, няма ми стигнат тече. Да, ходих. Не, един мой приятел читна. Даде ми ги и ми вика, че снимаш ли? Аз му викам, да. Хора, то се измамник, защото нищо го прави. Ама за какво са тези шукари? Не се слагат, абе по никакъв начин. Хора, ако знаете как се слагат тези мръсни гадни шукари, ми кажете. Абе, аз се изнервям вече. Това мръсно, гадно, тъпо. Много гаден шукър. Каквото и да е, много е гадно. Вот светля. Ми трябва. Не, ако може да го отцвета, шукер, абе не знам. Ще се взема червен. За червен цвет. Бум, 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 бум. Бум. Имам 6. За 6 шукъра. 9. За 9. 10, 11, 12, 13. Абе, ще видим за колко шукъра ще стане това нещо. Някак да се единствено. Ако е така, както са го... Ама ако ги сложим до един чест... не съм пробвал никак. Сега не стана ясно, мисля. Ядра могат да отцветят също. Фак. Но пак имам цвета. Да, 9. Добре. Сега трябва... Ще пробвам с един чест. Един шукър. 4. Да не отиде. Не. Абе, хора, ако знаете как се правят тези мръсни, годни, тъпи шукъри, да кажете, защото аз си изнервям тук. Така, как? Обграждавам всичко. Просто не знам за какво ни са тези. Задържам всичко праз тях. Изнервям се. Да не се слага на коня нещо. Не, Абе, нещо. Нещо какво са прави с тези шукари? Не знам нещо. Направо и ти не. Чакай. И тук. Ще зарова тези смъртни гадни шукари. Ще ме нервят. И бум. Бум. Аре бе. И бум, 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 бум.
това не трябваше да се... Ще думна всички състои с то шукър, абе. Най-мраза, не знам как да ги правя тези неща. Аз иначе всичко се правя. Аз не съм виновен. Да, пак ще. Шукър е. Как може тези мръсни, гадни, тъпи, грозни шукъри? Аз просто не знам. Изхъпих се за дървото за нищо. Не знам просто. Не знам просто хора. А да, много готина гледка ми бъде. Бум-бум-бум. Ох, трябва ми. Ей! Как се правиха? Как се правиха капаци? Ей, така. Два капака. А не ми трябва да бъде приничено. Ух. Гледай, много паси. Комагъл, Ух. Трябваше да го уча. Аз. Че е точно в кокосто. Задника ще удара. Няма повече стрели. Ой, яйце. Ако си неснал. Бум. Я ще я за мен. Стой. Ето че яйцето. Бум. Няма. Време. Не ме трябва. Не! Тези ме трябват. Пилето не ме трябва. Къде? Връщам се, когато намеря някъде гравел. Върнах се, направих се стрели 12, но това ще бъде за този епизод. Очаквайте нов. Аз бях Ники 1, 2, 3 и чао.